Искам да представим новата услуга на дружество Автомивка Автогара. Намира се зад ОМВ автогарата. Новото е, което е за нашия град и мисля, че и за областта, е автоматичното измиване с четкова машина. То предлага доста функции, като дори има една от функциите, измиването по часи и подсушаването на автомобила. Тоест, идвате автомобила, паркирате го и за 8 минути автомобила е измит и дори подсушен. И може отново да продължите вашата дейност или работа. Машината е наистина нов съвременен клас. Няма опасност от надраскване на боята към на автомобилите на нашите клиенти, тъй като те са така наречени силиконови пера. Производителът дава възможност дори да си почистим очилата с тях, без да ги надерем. Нали, те са и самопочистващи, така че на нашите клиенти сме оставили възможност, който все пак иска, сме оставили мостричка, която да е пипни, да прецени дали е добре за неговия автомобил. Другата новост, която смятаме, че е за това, автомивката работи изцяло с омекотена и имаме опция и за осмозна вода. Това е така нареченото, може да се каже, химически чиста вода. Това е машина, която излича само молекулата на водата. Нали, най-важното за нашите клиенти е, че когато измият с тази вода, тя не остава петна след себе си от измиването, от самата вода. Имаме специално обособена клетка за микробуси, нали, помислили сме и за тях. И също и проксмокачка, която е удобна за тях, за да не правят много маневри, просто да им е удобно. Автомивката, тъй като е изградена, системата на изграждане на испанската фирма Estobal, естествено и те са работи с техните препарати. Относно зимния период, мивката е предвидена да работи с топла вода. Кога ще бъде официалното откриване? Официалното откриване на обекта е в понеделник, в 8 часа, като нали, комплимент към нашите бъдещи клиенти е, че първите 100 наши клиенти ще получат безплатно измиване на своите автомобили. Какво ще бъде работното време, след като бъде открита автомивката в понеделник? Кои дни, в кои часове? Самообслужването ще е на денонощен режим на работа, докато четковата машина, тъй като има нужда все пак от насок и от наш служител, ще е от сутрин от 8 до 20 часа вечерта. Препоръчваме на нашите клиенти, когато посетят нашата автомивка, ако използват самообслужването да гарират своя автомобил в средата на клетката, да се запознаят с инструкциите за работа на машините и техните програми, тъй като имаме разнообразни програми, закупуват с жетони от жетонопродаващата машина и се ползват услугите на автомивката. Услугите на четковата машина автоматичното е, особеното е, че се гарира автомобила между жълтите насочващи ленти, докато знака определи стоп, прибират се огледалата и антената на автомобила и пускат с жетоните и миенето започва.